Четихте ли книгата на Емил Конрад? Да. Какво ви хареса най-много? Случката с хамстера. Морското свинче. Да. А гледате ли редовно блоговете му? Да. И там най-много ви харесва? Хумора. Аз нямам определено. Всички са много интересни. А каква бихте го посъветвали да е следващата му тема в блог? Нямам идея. Ако вие трябваше да водите такъв влог, каква тема бихте си направили вие самите? Нещо от живота, което не се е случвало. Например? Забавни случки в училище. Той повече към Вайн, хуйня, мама. Пак става. Какво впечатление останахте от него след днешната среща? Че много мил. Да. Какво ви каза? Нищо, но изглеждаше мил човек. А вие какво бихте му казали? Че е страхотен и да продължава да прави страхотни клипове. Добре, благодарим ви много.